Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал! Изпращаме една хубава година. Хубава от гледна точка не на моя канал. Той не вървеше много добре. От гледна точка не знам дали на здраве. Скоро прекарах този COVID и в крайна сметка това е хубаво. Минах го. Добре или зле, 11 дни температура. Можеше и по-зле, можеше и по-добре. Не се чувствах добре първата седмица след COVID. Беше ми отнесено, разсеяно и така нататък, но пък спях по-добре, всяко зло за добро. И като цяло се радвам, че съм го минал. Всички покрай мене са живи и здрави. Повечето го изкараха този вирус, така че това е най-важното. Но този канал не върви добре през последната година. В момента имам двама члена, на които благодаря, разбира се, и на всеки един от вас, които гледате този клип. Степсиос и Ники Георгиев са моите членове. Не знам дали заслужавам въобще да имам членове, тъй като не съм много сериозен и YouTube не харесва това. Колко пари сме изкарали за последната година? Искате ли да видите? Ето какво сме изкарали за последната една година. 61 лева имаме от клипове. Около 70 лева. Сега ще погледна и на телефона. За последните 365 дни в телефона пише 173 лева и 18 стотинки. Това най-вероятно е с донейти и с членства. 173 лева и 18 стотинки. Тук пише 61 лева. Но това ми е за цялата година. 173 лева и 18 стотинки. Дали да се довериме на това, което излиза в телефона. Тъй като тук излиза нещо друго. Тук излизат вероятно приходи от транзакции. А в телефона са прогнозирани приходи, което ще рече, че сме изкарали 61 лева и 57 стотинки, ако греша, поправете ме в коментарите, другите пари не сме ги изкарали. Това са прогнозирани приходи, какво ще рече, не знам. За една година това ни е положението. Ето ги тези 173,18, вашите прогнозирани приходи от реклами. Какво значи това? Платили ли са ми ги или не са ми ги платили? Транзакцията е превод по принцип, а не прогнозирания приход. Ето го, за една година какво имаме ние. Дневно, какво значи дневно? Ако разделим 173,18 делено на 365 дни, дневно по 47 стотинки прогнозирани приходи. Но това, което са ни превели, вероятно е точно тези 65 лева, които са по 16 стотинки на ден, колкото толкова сме заслужили. Ето ги показванията за последната година. 242 677 пъти. Каналът ни по принцип има около 2 милиона и половина гледания, а за тази една година каналът не е бил въобще активен. Много малко гледания са. Това най-гледания клип за годината е този на Бербатов, 28 000. За Кобрат Пулев, където казах няколко верни неща, 17 000 пъти. Топ 10 най-велики футболисти, 15 000 пъти. Лео Меси, краят на една ера, направим през тази година, 12 700 86 пъти. Левски или ЦСКА с брат ми най-много от геймплея ми, 9200 пъти. Кой уби българския футбол, 8700 пъти. Там също не съм взел никакви пари, тъй като е авторски, чуждо авторско право на кадрите. Ето ги за целия период най-гледаните ни видеа. На първо място Димитър Бербатов, 389 000 гледания. На второ място Кристиано Роналдо спира с футбола. Това е един много добър монтаж от моя страна. По принцип много други хора го бяха направили, но аз го направих с много, много добри думи. Точно по звука. Трябва да го видите този клип. Страхотен е. 173 200 пъти. Всеки път ми става смешно. Не знам как съм го измислил този текст. Кой уби българския футбол? 166 000 гледания. Топ 10 най-велики футболисти. 150 000 гледания. Историята за Марио Балотели. 50 000 гледания. Кобрат Полет. 90 000 гледания. Ето това ни е за цялата история. 2 милиона 435 000. И като сметнем, че имам за последната година 240 000. Общо взето не съм се справил добре с канала си. Не бях сериозен, така е, не съм редовен. Често ме боли глава, често не мога да вляза. Работя и друго все пак. Яд ме, искам да го развивам повече този канал, обаче нямам нужното време, за съжаление. И нямам и възможност. Но ще се опитаме да поправим тези проблеми. Ето колко са ни донейтнали последната година. През суперчат имаме 33,78, членства в канала 25,44, 7 транзакции, супер стикери, 2 лева 34 стотинки, 61 и 57 имаме.
И ми значи ги имаме тези 170 лева. По-скоро сме изкарали 170, щом тук сме изкарали 61 и от рекламите са ни другите. Изгубени абонати. Много абонати имаме изгубени. 998 изгубени абонати за последната година. 1504 придобити. 506 ни е плюса като абонати. И важното е, че сме на плюс, но е много малко. Канал с 13500 гледания за цяла година, да има 500 гледания за това. Затова умряха и моите гледания. YouTube обича да си редовен, да качваш постоянно. Ето ги от началото. 4593 изгубени абонати. Толкова ли много хора са ни зачеркнали? Щяхме да имаме 18 000 до сега, но много хора са се махнали. Или пък, не знам, или са си изтрили регистрациите някой от тях. Ами, не абонирани, много не абонирани ни гледат. Страшно много. 75% не абонирани са гледали моите клипове. Това е много голям процент. Вашите прогнозирани приходи от реклами от самото начало създаване на канала 648 лева, приходи от транзакции 75 лева, приходите ви в YouTube Premium 20 лева, 744 лева и 26 стотинки. Ние снимаме от 4 години, така че само ви показвам, приятели, не че се оплаквам, но ако тръгнете да изкарвате много пари от това и имате друга работа, ще ви е трудно. 15 лева на месец, така ли се връзва? 15 лева на месец се връзва, 744,26, аз дори не знам дали съм ги взял тези прогнозирани приходи. Далеко на 4 години, 48 месеца, 15,50 на месец. Възраст на зрителя, 18,24 основно, 25,34 след това, 35,44, третата категория. Географско местоположение, България, разбира се, гледат ни от Германия, там имаме 64 000 гледания, Обединеното кралство имаме 48 000, в Испания имаме 12 000, Съединените щати имаме 9400, Нидерландия, Франция, Чехия, Гърция, Италия, Белгия, в Индия имаме 2544 гледания, Северна Македония, Австрия, Турция, Кипър, Русия, Украина и вече под 1000 гледания имаме, Обединени арабски емирства имаме 147. Много интересни показатели. Няма да видим за последната една година откъде са ни гледали най-много. То е ясно, че от България, но след това Германия, Обединено кралство, Испания, Съединени щати, абсолютно същото като предните, но този път много по-малко гледане. Пол на зрителя, мъже, разбира се, за щастие на Вероника, жените са само 10%. Ами, видяхте доста информация от моя канал. Трябва да го засилиме този канал, но ще трябва, не мога без подкрепата на вас да коментирате, да последвате, да споделяте, да се абонирате, да цъкате камбанката. Виждате, не го правим за пари, правим го за кеф. Имаме нова кариера с Nottingham, не се гледа много. Като цяло YouTube ми уби канала, тъй като не съм достатъчно редовен и виждам, че клиповете понякога тръгват добре, но след това умират. Не ти ги препоръчва, не че хората не искат да гледат, те просто не ги виждат. Тези хора, които преди са гледали, те просто не ги виждат, не им излизат. Не ми ги препоръчва YouTube иска да се качва всеки ден, но все пак нямаме тази възможност, но пък ще се опитаме да го засилиме този канал. Пожелавам ви, приятели, през 2022 много успех, здраве най-вече, щастие, късмет и да сме си тука, да си пускаме клипове, да си ни е кеф, без значение какво изкарваме, да се гледат повече клиповете, все пак ще е по-готино, но колкото толкова, да сме живи и здрави, най-важното, приятели. Пожелавам ви много успех през новата година. Хайде, до нови срещи. Беше ми приятно. Мерси!